стиснат. Приятно ме издават моите колеги, много ги обичам. Никога не си бил какво? Никога не съм бил стиснат! Това е факт. Научил съм се да давам всичко моя. Евгений Димитров, Пежоби, Шинки, всичко това. Не едно гледайте, гледайте сега. Моля, светите камера да го покажа. Едно гледайте се камера. Благодаря, че сте ти вероятно. Но Евгений сега ще се малко. Дай го долега. Подобава съм научен човек, не трябва да бъде каперник, но някои държавни мъже не са имали урок като моя, не са познавали Евгений Димитров като малък. Дай го долега, маме, дай. Мъже ви говоря и какво се случва с тях. Дай да сложим тук въчни. Сега си цитирам, като си се оплакват, но точно лидера на Джоса Вира, точно лидера на Сергей Станишев, взете си от червената контрала на Сусана Байте. Дай го долега.